Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме Rocket League и продължаваме. В момента играме срещу пионерите, които са на второ място, what the fun. Ние сме на четвърто с 4 победи и 2 загуби. Та, трябва да се постарая да изкеря този матч, защото става много лошо иначе. Ще изпадаме доста надолу, така че... Молиме се сега на съотборниците ни да знаят какво правят, защото... Предните... Опа! Момент, че аз нещо не знам какво правя. Изкарайте топката от тука, плиз. Уху! Оу, колко лошо удари нашия. Добре! Пич! След малко усещам как само ще те прасна отзад. Оу, това трябва да се пише на мое име. Чакайте. Не! О, фак. Добре, поне. Оу, това беше... Много, много тъп от моя страна. Вместо да се помогна на отбора, аз току-що май го закопах. Кой ще кайте? Можех да я спася тази топка много лесно, но грам не прецених ситуацията, ама... Може би защото, да не казвам какво, но... Ей, мен... И сега с прав крив... Момент. Взима стотака. Трябва да обръщаме тази среща. Бързо. Браво, мен! Тази аз може би отбележа. Но, как било описано? О, боже. Аз съм само с 10 точки. Този път бях първи. Това ми трябва задължително. Далеч от вратата. Плиз. Много се моля. Нямаше реално нужда да идвам до тук, не, но... Ох бе! Не, не, не! Оу... Много лошо се върна топката. Давай наша! Браво бе! Браво бе! Машинка. Ух, колко тъпо се... Пич, нямаше нужда. Напред! Не искам да се стига до допълнителното време. Оу, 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 оу! Добре бе, тиммейт. Леле, мерси, че ме бутна. Леко бушче. Сега се търкуне нататъка. То ще я бутне на тъка. Оу, лошо. Е, сега ми кажете как да преценя тази топка. Много трудно. Слез бе, слез, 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 слез. Добре, добре! Бързо всички в атака и... гол! Аз съм го отбелязал! What? Аз съм я хлъзнал последно. Ха-ха-ха! Ехе, това колко много точки ми даде само... Може би този мой... Реално не мой гол. Ще спечели тази среща. Дори само с 2 на 1, победата си е победа. Охо, наш обаче... Брат, брат. Ти баваш ли се, упропасти ни надеждите. Пат ти тъпя гол ни вкараха. О, не! Ще да вкарам гола на века просто. Ще бъде един решаващ, може би, и много важен гол.
като топката се отбива в мен. One minute remaining. Добре. Просто напред, напред, please. Ооо! Yes! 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 Е, това е! 185 скор. Пичове, май спечелихме. Имам 2 изстрела, но 2 гола. Тома ще няма изстрел единия даже. Трябва да се браним само. По принцип нищо не пречи да атакуваме. Бягай! А така. Е малко рисково. Така мен. Взех това стото. Да, сто, дето е. О, момент. Не исках да го взрива, обаче това нашия... Не ми даде възможност. Не, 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 не. Така, то се взривен. Топка, падни! Yes! Падни! Падни! Winner Dragons. Супер, включих, отключих нещо. Да видим сега. Отиваме отново на четвърто място. Мале, тези все още нямат загуба. Играваме срещу тях. Гробна тишина. Тези пичове нямат загуба. Трябва да дадем всичко от себе си. Така, ай тъч. Не бе, пич! Не! Тос направо ми уби мечтите. О, не! Безитках. Далеч! Не! Не, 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 паник решим, паник решим! Аре, ме, мето, цели тъпата врата. Не, защо си с гръб към нашата? По-скоро си се към нашата. Никога така. Сандаун. Браво, мед. Това не беше много добро изчистване. Това не беше много добро изчистване и... Бумъра се възползва от това максимално и бележи. Нюл точки все още за мене. Лошо. Все пак това са първенците. Допуснахме много лековат гол. Оу, това заболя. Леле, то скакя. Вау. Виждаме нещо невероятно. Браво е, как го бутнах мизерно. Автоголче. На името на Сандауна. Първи съм. Така, връщаме се в мача. Не, не чак толкова силно мен. Иначе добре. Ох, нямаше нужда. Така, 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 по гол линията. Дай! Ооо, лошо се размина. Добре, не успях да намеря по най-добрия начин. Пич, ти току-що чисто тръгна към нашата врата ти. Момент, далеч от тука. Напред! Дай! Не! Няма да успея да я допълня. Това се брои за удар. What the fuck? Той дори вратата не оцели. Пичове, давайте! Близо сме до гола. Вече не сме. Какво направихте, бе?
Не бе! Мале! Ще те убия! Гледай са! Аз там мога да я напипам. Доста трудна среща. Jesus, Jesus, Jesus. Пази се! Пази се, бе! Мале, караха ни край! Значи... Не успяха. Тия нашите искам да ги обезглавя. Те са нереално... Край. Край! Край! По ръба се движиме. One minute remaining. Пак това е лошо. Това е лошо, защото те ни натискат здравата. Но... Така пък има шанс. Да! Да! Не! Не! Трябваше аз да направя този удар. Решаващия. Ох те... Пази се бе! Пази се бе! Загубихме бе! Загубихме бе! Загубихме! Искам да смени с отборниците. Пати! Павно развиващите типове! Напред. Бързо, бързо! Yes! Ще си играе до решаване на мача. Оу, оу, оу. Бързо. Овертайм. И се стана много опасно. О! О! Йес! Йес! Това беше! Да! 220 точки. Първата загуба на мамутите. Но, за жалост, и това не ни изкачва в ранглистата, оставаме си на четвърто място. Еми хора, това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесал. Ако така харесал, оставете ми коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме си всеки ден. Буди чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!